Хора, ще ви кажа тъпотията, която стана. Без искам да видите колко е часа. И 49. Това почти един през неща. И ще попитате защо играя. Снимах 3 видеа за канала. Ето на тази игра. И има се админ на BIOS. Аз снимах. След това исках да ги кача видеята. Отивам да ги кача. И какво да стане, братле? И буквално стана мяу. Буквално след това аз преди да ги кача ги изтрих, защото аз се знаех, че не съм забравих, че не съм ги качил. Чакайте да спрема на едно място да не чувате по-добре. Да се спреме... Ето тук се спрем. И хора... какво направи? До финала. В момента, защото аз буквално се развих супер много в тази игра. Сега всичко от начало трябва и аз дори не знам откъде да почна. Защото аз вече съм супер добър. Братленче, просто нямам много. Играта е супер готина. Ще има втори свят, където ще бъде супер интересно. Играта цяла ми на BIOS, аз съм супер добър. И това е последното ниво. Аз не снимам специално видео как е минало, но добре, умрях. Защото аз съм снимал буквално ще ви обясня за игра. Какво да обяснявам? Аз имах бати готеното видео, разбирате ли? Всичко отиде по лявица, сега пак трябва да качвам. Много хубаво. Да. И то трябва да го направя по 15 минути, хора. 3 видеа по 15 минути. След това трябва... Това е чета на играта. Объртва си да... Да. Играта е супер готина. Ще има втори свят. Турнът там ще бъде супер. По принцип в момента, защото ребъртнах преди малко, не преди малко, преди 12. Към 10-11 ребъртнах. Но сега вече е и 53 и трябва да снимам още видеа. По 15, значи 3 по 15... Към още 1 час горе-долу, дото ги инсталирам още като ги кача още 2 часа, братленка. Дали се мина играта в съвсем друго видео? Не. Имате буквално ще спробвам да мина на играта. Аз имам специално видео как мина на играта, но... Се тренираме. Тренировка за втори свят. Манят. Вие
Като го гледате, буквално след малко ще стане утре. След точно малко. И утре си купувам GTA 5 и ще снимам буквално днеска супер натоварен ден. Буквално снимам повече от 5 видеа, да станат хубави. След това, брат, аз примерно хора до туалетна, така, пия вода и то стана 15 часа, брат. След това снимам видеа, след това направих днеска около 10-20 видеа. Буквално и направих една простия. Значи първите 10 видеа не се получиха добре от тази игра. Не се получиха никак добре, затова това видео дори не знам как да го кръста. Аз просто пак тази 3 видеята преди качев и в момента буквално трябва всичко от начало. А и утре също ще е доста такъв ден. Утре не ми се, не утре, просто не ми се. Утре, GTA, FIFA, Roblox, след това отново Roblox, след това може... Буквално утре си правим първия аккаунт GTA, ще поиграем, направим супер много видео. GTA 5. Обаче аз не знам, много мисля. По принцип в момента съм малко. Защото Ръпърт Маркет трябва ми 140. И тази в момента умирам, преди не умирах. От такива тъпи работи. Ай, той на мен се спи. Буквално вече един през нощта. Освен да. Да направя трябва отново да направя сърч, да кажа, че това се води нещо като тренировка за втори свят. Брато, това баците по тията, как изтрих видеята, преди кача, защото аз си мислех, че съм ги качила. На мен толкова ми се спи, човек, хич не ме интересува за тренировки. То буквално не е до събота, видях се до 11, брат. Има още една седмича и нещо, аз буквално... Какво това червено? Какво беше това? Това за първи път. Или просто вече го виждам за много път, обаче аз като ми спи... Аз едно не гледам. Това е тъпо. Едното видео си го имам. Аз едното видео си го имам. Което е хубаво. И бати след 2 минути аз трябва да... Майко... Няма да правя. Бат, между другото, благодаря ви, днеска направихме 2 абоната. Вече сме 12. Много благодаря за подкрепата. Защото аз не съм чак толкова
геймър, но утре почва GTA след една-две седмици почваме и на Counter-Strike 2, брат. Защото моят лаптоп е за ремонт. И да. Това става на минута и става утре. На хората, които и те се занимават. Това не е смисъл. На мен ми харесва да го правя. Но някои хора те просто го правят за лайкове, абонати. Аз въобще не го правя за това. На мен много ме кефи просто. Много ме кефи просто да играя игри и други хора да ме гледат. Писал на мен. Благодаря за абонатите, това ми помага. Много ми помага. Днеска буквално направихме рекорд. Буквално направихме рекорд. След това соча. И вече един бързо старт, като стане една минута, става още по-хубаво. И буквално вече е днес. Вече буквално е събота, честито. Буквално ще имам видеа. Буквално стана събота. Някои хора въобще няма да го стимат. Поне, в смисъл, дай си говорим, бате. Аз стана направо ще две видеа. Едно, защото имам. Майко ми, то другото клипче съвсем друго, бе, брат. Другото клипче как минавам играта. Аз тази игра също, вие не я знаете, пичове. Това въобще няма смисъл. Иначе 2 абоната никога не сме правили в един ден. И то хора, които буквално никога не са ми гледали видеята. Сигурно, защото не знам. Някакви хора, където примерно. И буквално ви благодаря, че това клипче, където пише, че утре ще играе GTA, е събрало над 1000 гледания, което е много яко. И 7 лайка, което в смисъл за мен е много. Ако си просто някакъв ютубър с 500, с 100k абонати, още няма ти интересува, бе. Бате, аз имам 12 абоната. Но като цяло аз видеята си ги снимам, защото просто харесвам да снимам видеа в YouTube. Буквално аз си играя. Нямам нищо против, обаче това го правя като цяло за вас. Защото просто искам някой ден, това не знам след колко време ще стане, да си имам мой плейбутон, но тази мечта не знам дали това е мечта от малък. Смисъл, се прозвучи малко странно. Аз казах, че не искам. Не, смисъл, искам. Аз си играя за кеф. И искам и вас да ви е забавно да гледате. И ако се абонирате за мен, ви благодаря много, защото ми помагате с моята цел, обаче това малко няма лойка, защото аз имам 12 абоната, т.е. много. Така че